Здравейте! Ние сме Тони и Александър и сме младо семейство, което едва от 2 месеца живее вече обратно в София. Тук сме за да ви разкажем за това колко хубаво е да заминеш и как понякога най-хубавото нещо е всъщност когато се върнеш там, откъдето си започнал. Кога започна всичко? За мен започна преди 30 години, в зората на демокрацията. Живота ме поведе по пътя на математиката и така започнах да състезавам по математика, станах дори състезател в националния отбор. И това ми позволи да пътувам много, беше наистина страхотно преживяване. Обиколих света, даде ми се възможност да отида в Япония, в Хонг-Конг, Китай, предимно далечния изток, също така и в Западна и Северна Европа. И целият този опит ми показа, че е много хубаво да откриваш различни култури. Успях да видя много различни хора от много различни култури, с много различни гледни точки, особено в пубертета, които ме научиха на съвсем различни неща, на които въобще не бях свикнал в живота си в България към този момент. И така стигнах до университета, в който реших, че най-добрият път за мен е да замина в чужбина, за да мога по такъв начин да се обогатя житейски опит, и така заминахме за Англия. При мен пък заминаването всъщност се получи на 2 дубъла, което до някаква степен ме научи, че понякога пътя всъщност не е праволинеен. И в това няма нищо лошо, но първото ми заминаване беше още в гимназията, когато отидох за 1 година да уча в Щатите. Там бях част от една малка общност, в пансионно училище, бях първият българин, който повечето от моите съученици и учители бяха срещали, може би за дълго време съм останала и последния. Върнах се след 1 година за да довърша образованието си и донесох със себе си супер много неща от това преживяване, отвоената страст по футбола, любовта си към фъстъченото масло и както и увереността, че когато имаш увереността и желанието, всичко ти се получава. И така, реално всъщност стигнахме до този етап, в който заедно заминахме за Англия. Да, тук започва също нашата съвместна история. Запознахме се на първия ни ден, в който прекарахме в Англия. И така до ден днешен останахме заедно. Заминахме в университет в Уорик, се казва, в Англия, където отново по същия начин успяхме да се сблъскаме с много различни култури, но този път вече поне за разлика от моя предишен опит, вече наистина бях се преместил някъде, не бях просто за 1 седмица в чужбина, вече живеех там. Това силно възпита в мен много индивидуалност, независим начин на живот и като цяло умение да се справяш само с трудностите в живота. В университета заедно с Тони учих математика и икономика, аз както винаги се карах на математическата тема. И изкарахме 3 незабравими години, това бяха едни от най-хубавите години в живота ни. След които живота ни закара в Лондон. Да. И може би тук е момента, че да споменем, че винаги сме имали една крайна цел, че рано или късно ще се приберем обратно в България. Не знам точно в какъв момент се породи. Може би за тебе е по-ясно. Аз бих казал малко след заминаването, някакси с пристигането в Англия бях решил, че докато стана 30 годишна възраст, или ще съм се върна в България, или ще имам еднопосочен билет в тази посока. И някакси винаги съм работил около тази стратегия и в крайна сметка реализирахме този план. Но преди да се случи това, реално отидохме заедно в Лондон, където живяхме 9 години. В Лондон беше чудесно. Това е място, където имаш незабравимо много преживявания, страшно много хора. Обогатихме се от културна гледна точка, от професионална гледна точка. Бяхме заобиколени винаги с много креативни хора, които ни потикваха сами по себе си да търсим най-доброто. Реално в Лондон всъщност станахме и де-факто лондончани, там се здобихме и с английско гражданство, но винаги в сърцето си се чувствахме много, много свързани с България. Развихме и много готини кариери. Сашо беше дълги години трейдър в Ситито. Аз пък минах по финансово-консултантския път и след това работих за Амазон. И въпреки това, нищо от тези неща, които ни се случиха, те бяха прекрасни до едно, не ни разколеба, че в един момент ще се приберем обратно.
Да, и живейки в Лондон, ние успяхме да открием много различни неща и успяхме да се обогатим по много странно различен начин. Започнахме хобита, които... Лондон е последното място, където би решил да ги започнеш, като скално катерене и гмуркане. Но това някакси дори подсилва любовта ти към тях, защото ако ти да го правиш някакво място, където наистина позволява да извършиш тази дейност и наистина откриваш колко е готино да го правиш. И точно за това мисля, че живота ни в Лондон някакси подсили нашето желание да се върнем в България и да нещата, с които сме се обогатили последните 10 години, да ги пренесем и на родна почва. И така стигаме до ден днешен, който дойдохме в София. Да, едва 2 месеца преди този ден. Да, и в България ние се убедихме, че наистина живота тук е чудесен, това, което очакваме. Имаш близостта на планината, на морето, кратките разстояния, които ти позволяват да водиш много по-динамичен живот. Естествено, на първо място може би трябваше да спомена близостта на родителите, на приятелите, които правят всичко много по-смислено. Разбира се, знаем, че има недостатъци, или не, нека ги наричаме възможности за развитие, което до някаква степен всъщност осмисля мисията ни тук и защо всъщност направихме тази крачка. И тъй като се надяваме с целият този опит, който през годините сме събрали, да е поне малко полезен за живота ни тук и дали в краткото време, което сме били тук, и двамата вече сме се постарали да направим нещо полезно. Сашо развива икономиката, като отвори офис на неговата австралийско-английска компания в България. Аз се занимавам с менторство на деца в училище и също така консултирам български бизнеси да се развиват и да са още по-успешни. Така че това е само първата стъпка и се надяваме да можем да се похвалим с много други неща за бъдеще. И да, опитът ни показва, че наистина е много хубаво да заминеш, но понякога най-хубавото нещо е да се върнеш там, откъдето си започнал.